14 септември е един от великите и големи празници за Светата Църква. Честваме въздвижение на честния кръст. Припомняме си едно историческо събитие. Събитие, което ни отвежда назад във времето. По времето на император Константин и на неговата майка Елена. Обръщайки се към Христовата вяра, те с голяма ревност започват да служат на Бога. И Елена си поставя за цел и задача да се върне по светите места. И там всичко това, което е свързано с земния живот на нашия Спасител Исус Христос, по възможност да бъде открито. Стига до Голгота, до мястото, което се е знаело, че е бил разпънат Исус Христос. Там започват разкопки. И в действителност се намират три кръста. Така както писанието и преданието сочи. Но кой е бил кръста на Спасителя? Те не са знаели. В това време, когато откриват кръстовите, минава траурна процесия. Носят мъртъв човек. Тогава по заповед на царица Елена започват да допират кръстовите до мъртвеца. И когато допират единия от тях, тогава мъртвият човек става и възкръсва. И по това разбират, че това е кръста на нашия Спасител. С голяма тържественост той бива издигнат. С голяма тържественост той бива пренесен. И всенародното поклонение към него е величествено. Ние честваме в този ден именно това събитие, което пък отправя към нас и посланията на честния кръст. В храмовите тържествено той се изнася. Поставя се в средата на храма, за да могат всички вярващи да му се поклонят. И когато ние се покланяме пред разпнатия, когато ние се покланяме пред това кръстно знамение, което от уръдие на позорна смърт се превърна в най-голямо благословение за човеците, ние си спомняме за нечовешките страдания, които понесе Спасителят. Защото той страдаше със своето човешко естество. И тези болки, тези страдания трудно могат да се опишат. Но истината е, че той не страдаше за себе си. Онзи, който беше без грях, без вина, чистия, страдаше за нечистите, страдаше за виновните, страдаше за онези, които са в грехове. Именно той превърна кръста в оръжие на победата, в оръжие на изкуплението, в духовно оръжие на спасението. Честният кръст, който съпътства всеки един от нас, който вярва в Спасителя Исус Христос. Този кръст е с нас от раждането, дава ни при кръщението. Този кръст, който ние носим и невидимо и духовно в нашия живот, всеки според възможностите си, и накрая отново завършваме земния си живот с кръст, който белязва нашия живот и също така ни напомня за вярата на човека, който е преминал през пътеките, пътищата на този земен живот. Кръста е благословение, кръста е извор за спасение. И дай Боже всеки един от нас да вижда в него не украшението, не онова, което е модерно за носене, а в действителност да носи знака на победата, но не само веществено, но и духовно, за да бъдат благословени делата и трудовите ни през този земен живот. Амин. Ти те поклон.
молимся и